Не съм те бил силна гравитация. Чакай една секунда, само да изгребем, да съм на дъното. А? Ти къде ти е? Тук се метна. Е, тук да се метна. Да, аз ще доколко готвил се би за силност, ако снима хубаво, както снимаше до сега. Ще е готвен, защото яко такова прави. Аз под водата пресече не виждам прави. Трябват ми 2 секунди, аз стигнам до дъното. Да се потапям я. Потапям. Чао да минат хората. Минавайте хора.
тръгна към София.